Проверяваш ли тялото си постоянно? Дишането, сърцебиенето, пулса, всички тези симптоми, които преди си изпитвал, търсиш ли ги често и проверяваш ли дали отново са там? Ако си със силна тревожност или паник атаки, най-вероятно е така. Сякаш мозъка постоянно се пита: добре ли съм, всичко наред ли е, нещо става ли с мен? И точно тази хипербдителност, която много често се появява при тревожност, паник атаки, стрес и други състояния, точно тя всъщност усилва още повече симптомите. Това, че проверяваме дали са там, много често е причина те наистина да се появят. Така че напиши ми да, ако се хващаш, че често проверяваш тялото си за симптоми. И още нещо. Напиши ми 2 пъти да, ако искаш да поговорим и да ти бъда полезна с каквото мога. Аз съм Екатерина Ангелова и желая на всички прекрасен ден.